Това видео е за изключително лесна плетка с интересна текстура, лек релеф и специфичен начин на изпълнение. Схемата е от 2 бримки и 4 реда, които се повтарят с отместване. В края на видеото ще обясня как се плете в кръг. Започваме от тъпоковата страна с 4 брой бримки плюс 2 крайни. Първи ред от опаковата страна, след крайната бримка от началото до края плетем само лице. Втори ред от лицевата страна, до края на реда плетем само лице. Трети ред от опаковата страна, от началото до края плетем само опаково. Четвърти ред от лицевата страна. Тук започваме с един опаков ред и два лицеви, които сплетахме предходно. Сваляме крайната бримка и работим с бримките по двойки. Сваляме първата, подхващаме от опаковия ред бримката и я издърпваме, връщаме ги и изплитаме заедно лицево, след което една лицева. И това повтаряме до края на реда. Сваляме, повдигаме бримка, две заедно, една лицева. Две заедно, една лицева. И друг начин може да плетете тази бримка. Първо я подхващате, след това изплитате бримката и я качвате на дясната кука. Аз го плета по този начин. Важно е тази бримка да издърпате, да стане дълга. Тя има възможност да бъде издърпана. Взима се конец от съседните бримки. Така плетем до края на реда. Пети, шести и седми ред повтаряме първи, втори и трети и ще се срещнем на осми ред. На 8 ред сме от лицевата страна и тук правим разместване с една бримка. Вместо да започнем с двойната бримка, започваме с единичната. Една лицева, една свалена, повдигане конец от третия ред надолу, лицева, лицева, свалена, повдигаме, връщаме на дясната кука, две заедно, лицева, свалена, две заедно. Плетем в този ритъм до края на реда. При плетене в кръг отпадат двете крайни бримки. На първи ред от лицевата страна плетем опаково. Втори ред остава същия. На трети ред
От лицевата страна плетем само лицево. Четвърти ред остава същия. Пети, шести и седми повтаряме трите първи реда и осми остава същия. Тази интересна плетка със специфичната си красота ще направи всяка дреха, изплетена с нея, да изглежда луксозно. Подходяща е за всички сезони. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!